И здравейте на всички, аз съм The Shadow и днес ще играем Skyward втори епизод в същия сървър гостен си с моя приятел. В гостен сито сме. Ако се питате какъв ми е ника, в момента, понеже ника ми е cool, да, ника ми е cool, защото съм навсякъде съм се регистрирал с него. И по-нататък, като си купувам Майнкрафт, ще си сложа този ник. Да. Информация. В момента, когато гледате този клип, сигурно сървъра ще е станал. Да, правим сървър. PvP сървър. Не се знае дали днеска или утре ще е готов. Би трябвало днеска. Да. Нека да започваме. Ако няма проблеми, днеска ще е готов, да. Да, не, защото тук тегля пугини. Аз съм тъп от към страна на пугини. Create, invite, чертана. Ти влезе ли в Skywars? Човек, ако знаеш къде съм, искаш ли ти споделя екран? Не. Да, ти снимаш. Окей, аз идвам в Skywalk. Не, сподели ми екран, аз съм цъкнал да записвам само това, само геймплея. То клипа тогава ще стане 3 минути да ти споделям екран, човек. Добре, чарата намеря къде си. Като свършиш клипа, ще ти покажа. Добре. Ето. Чай, че не мога да намеря. О, човек, ти буквално си на последно място. Защото си влязал последен. Не, в сървъра. Тъй ли? Да, виж, че има Tokyo Joust Party. What, сериозно ли бе? Ага. Той сигурно играе с брачеци. Да. Бай, аз представи сега да влезем в някоя игра и те да са там и да играем едно в едно. Tokyo Joust. Аз му пиша, че. Чакай. МСГ. Боже, аз му писах, човек, нещо отклонихме. Да, това е моят приятел. Айде, джойнваме някъде. Steampunk. Да, Steampunk, човек. Да, ето е кабината, Legendary-то, човек. Това е много яко. Да, пичуе, ау, какъв гаден лак. Да, между другото, като спамва има отвратителен лак. Хора, видях, че предишния клип лагваше, просто няма какво да направя. Искам да качвам геймплей. Или да си намаля чънковете и ти да гледаш, че. Аз си намалям чънковете, хептем да не беше толкова голям лаг, аз гледах малко от клипа, не беше толкова голям. Да, в началото лага беше... човек, някакви. Фак. О, фак сейк, майка ти. На мен ми лагна, човек. Ще го убия ли той, а не? На мен ми лагна, аз умрях. И на мен ми лагна. Та, пичове, виждате лага колко е скандален и гаден. Скандален. На тях ще и лагва повече. Да, знам. Чакай, аз в момента гледам фреймовете на клипа. 50, 40, 40, 44, 40, 28 човека, като се завъртам, рязко падат по 30. Нали? То някъде я влезем сега. Влезе някъде, те пак ще джуят. Атлантец. Бато, аз докато го напиша. Лад някакъв пише яската БГ. Той те се казва този виба. Човек като игра сега върва с 50. Тъй, че съм доволен. Аз съм с 60. Не, аз ти говоря на клипа. Иначе в играта върва с 60. И аз съм толкова в играта. 60. Та, пичове, ако има много лак, ще се постараем да оправим максимално, ама не обещаваме много неща. Аз съм направил всичко възможно. Направил съм си Windows-а ми изглежда на гъс. Само и само да не лагва, обаче. Майка ви да е батурска. Опа. Чай си помислих, че някакъв дойде на острова. Да знаете, нищо не сте чули, взема и златната ябълка. Марси. Лава, така имаше някакъв меч. Не. Фак.
Ей, сега ще вземем честа, дано да има. Имаш ли някаква кирка, нещо? Не, чакай, имам. Не, нямам. 80 фрейма, 90, Аз 70. днес изкарах 100 и нещо. Чай, че се стреснах. Али, над нас, човек, над нас, да обърни се. Маля, то сгубихме! Не, чек! То сгубихме! Али, ти пали са! Мале! Мускни, бе! Спектейт човек. Фак. Много гадно умря, бе. Той беше много гадно. Да, знам. Чакай малко. Че кара се заглуши микрофона по дяволите. Мале! Путка му майчина. Шет! Какво стана, умря ли? Виж ма как закъсах! Къде си? Чай да видя сървъра на колко е. 17 минути. Клипа 6 минути. Ми само се излагаме, човек. Чай да са телеп... Пичове, не знаем какво правим с живота си заради това. Човек, стана. един над тебе има. Нека да дойде. Чупи блокове. Отгоре ли? Да, чупи. На тебе. Той иска да ти пусне крипър, ама няма стане. Ето го, удри. Влад, той е бил на малко. Те хора мислят, че този клип ще върви по-добре от другите. Освен лага заради малкото рам. Нали имаш 8 гигабайта, бе? Те бяха фалшиви, човек. Китайски. Те не е дет. Да, сещам се. Нали ти казах, затова ми е изгорял хард диска. Заради рамта. Защото я взех някъде за 20 лева от някакъв непознат китайски сайт. Той зато ми дал на късо хард диска. И той вика, по-добре да ти маха тая рам, защото може да съсипе и този хард диск. А този хард диск е за 96 лева. Не е ефтин. За нас е, защото от фирмата дават парите, тъй че. Всъщност 70 лева. Аз не бих дал пари толкова за хард диск, колкото за рам. Ама ти като си остана без хард диск. Да, човек, Работа. то си не екран. Иначе аз ако... Човек вдясно, бързо зави вдясно, защото могат да стрелят. Ще стрелят. Шит! Та човек викам, че аз ако имах възможност да си взема или повече RAM, или още един хард диск. За какво ти е втори хард диск? Не знаеш ли? Да събера повече неща, ама бих избрал. Аз... Един иди. Където? Ето го, аз предпочитам повече RAM. Още един иде за него, човек. Скачай, единия на 8, скачай. На 2, човек на 2, бягай бързо, скачай, на 2 единия. Давай бързо, засили се бързо. Аз ще го хитна с лъка спокойно. Да, засили се, човек. Ръшни го, той шифтна. Давай, ръшкай, човек. И без той да не се бави много клипа. Давай, ръш. 4 кръв е, 5 кръв е. Давай, бой. Shit, what? Давай, ще го убиш. Браво е. Чай, колко останаха? Аз 2. малко имах съмнение за него. Човек, 2 versus 2. Един vs един иска да кажеш. Да. Единия са скрил някъде. Нека се крия тук ти почистя инвентар. Да видя какво ще ми трябва и кой не. Чая да се телепортирам. Той строи на някакъв остров и е на едно кръв, човек. Мале, ще бъде... Представям си... Има ли лък? Я виж дали има лък. Не, сега ще кажа. Слезе в някакъв остров. Няма лък. Има лък. А стрели? Има. Вчера се направя... Човек, хора, малко ще ви лагне на 13 чънка. Лад всъщност не ви лагва на 13 чънка.
Чарата вида ти къде си? На средата ли? Човек, знам къде. Човек, ходи по моста, човек. Ходи по моста. Давай Той е направо. пост. Направо. Ето, иде. Ех, майка му да еба. Опс. На 6 е. Давай, направо му скачи. Пусна ти лава. Внимавай! То сме заклещи. То се запали. What? Браво, победи! What? Преди да умреш, той пукна. Мали! Той се запали. Пичове, не знам, това беше... Значи аз се гличнах, точно глична, бях се заклещил между купчетата, то сме избута и то се съм запалил в лавата. Мале, пичове! Добре, трябва малко да Беше спре. добра Трябва игра. да спре малко да псуваме, според мене. Аз също. Тъкмо ще да ти затворя, защото садах, че загубих. Няма какво да правим. 10 минути клип 11. И то само една игра. Аз трябва да го рендървам. Защото Това е. 3 гигабайта хора. Извинявам се за другия клип, ако е бил гаден и лагваше. Али човек, 100 FPS. Не знам ви дали виждате FPS-а горе вдясно, но аз го виждам. Аз виждам в момента на самия клип. Като Горе не... цяло, бе. Да, горе вдясно по-скоро. Аз виждам... Не, аз гледам FPS-а на самия клип. Извинявам се, че като наспалва толкова насича просто ефтин сървър, ефтини компове, всичко е ефтино. Ети... Куре, О, то с- ети един нагръдник. Опс. Падна ли? Да. Али... Poison... What? То с Poison нафана от 1 милиард метра ич. Балъци, глей. Маница. Али как лаги. То по-добре ти да не умираш, отколкото аз да умра, защото нали ти все пак ти снимаш. Да, не... Аз ги убих и са фърли, както и да е. Аз се фърлям, защото тъй като са ме отровили, ти си умрял, не, е тъпо. Така, както и да е. Поне направих Обаче, един кил, така. Едната бях поставила на 1,1. Аре, бе, човек, Давай. чай, че не можа да ме пусне в Атлантица. What the fuck? О, две арангащи. Два Маса. чифта арангащи. Амено български. Цигански е на лице. Очаквайте скоро. Една лимонада и двама вафли, и едни арангащи. Един лимонада и двама вафли. Хаштаг циганска логика. Нали? Взимай памплона. Не, аз взимам компаса, човек, защото ако някой се крие, да знам на къде, ако останем, нали? Обаче по-миналата игра беше супер дебилното ония да се самозапали преди аз да съм оправил. Не беше дебилно, защото не спечелихме. Леле, 34 FPS. За него беше дебилно. Да, за него, не за нас. Такъв... Да, за него, човек. Аз нямам никакви блокчета. Трябва да ги стресира малко. О, мага, аз не го гътнах. Ай, стига, бе. Нали? Хора, добре, че ясен е тук да ми прави клипа. Нали заради сме да Shadows, Уби го. Знам. Нали заради сме да Shadows? Да. Този клипа, ако не лагваше, съм супер щастлив, човек. Хора, може ония клип да е бил гаден, защото беше на 30 FPS и беше с отвратително качество. И беше с отвратително качество. Идва ли някой? Още 11 минути ще записвам. Никой не идва за сега. Аз съм зацепил на 60 FPS. Ама аз човека на другото отгоре снимам. То ми пада, нали, малко FPS-а. Съвсем малко ще ми пада. Оле, как са глична. Аре бе, шибан гличърс. Така, 60 FPS, 50. Искаш ли хубав меч, Ако ми дадеш. Ти дървен имаш? Да. Ела ти дам. О, Айрон. Да. Мерси. Ти къв имаш? Стол. Дам ти го Айрон, защото ти си по-добър на PvP от мен. На мен твоя комп е по-хубав от Asus-то. Само дете G4 560, а твоето е някакъв процесор от старо поколение. Нали, заради първо ще спестявам за още една почка 4 гигабайта RAM
И след това вече за процесори такива работи. Еми да. Аз направо мога да спестявам за компютъра, с какво говоря. Стария кашон мога го направиш мачкаща машина. Знам. Само ще му оставя рамта, ще му взема още 8 гигабайта рам. Ми, като цяло да. Чай тук ще изнеса Взема един. видеокарта, ще Fuck! сменя. Убих Андрей, човек, убих Андрей! Човек, убих Андрей! Не, да, човек. Пичо, ако се чуете кой е Андрей, той е един наш фур. Наклона МСГ. Чай да го намеря, човек. Не го дръзни. Не го дръзни, че му е съсади. Шит! Ще му убият. Не мога на... В чай, че ма стресна, човек. Ето ти една златна ябълка. Thank you. Ето една по... Бате, само виждам скина, човек. Амено! Нещо трябва ли ти? Не. Чай да видя Все малко са хилна тук. Я чакай да ви моля букулчар дали. Кой букучар, бе? Някой стреля. Да, знам. Колко? Двама В с двама човек. Двама В с Да, знам, двама. крий са. Букучар! Оли! Оцелиха ли го майка ти да е баб? Токио, Андрей да не се е саднал, бе. Човек, дори да го убия, какво да направя? Да, бе, знам. Тото е самата игра. Да. Няма за какво се садна. Аз да разбрах да човек не строй, човек. Не строй! Аз не знам, той е Оли, човек. Аз всъщност не знам дали осъзна, че това съм аз. Да, наистина. Обаче сигурно като е видял кой го е убил, не знам. Обаче не знам защо Андрей като го убия толкова много рейджа. Убих го, човек, оня го убих, човек. Направо сепих кофата, човек. Ако искаш да ръшнем. Идва! Шет, бягай, човек. Бягай! Бали, човек! Човек, бързо хил по... Какво? Ясен, не искаше да играем 4 Egg Wars. Не. Човек, кажи му, че снимаме клип. Отгоре, хелтки! Майка ти да еба! Хелтки! Не му пиши нищо. Мълчи, човек, мълчи. Шет! Абе, мамо! Умря ли? Жив си, човек, ти си жив. Жив ли съм? Да, умря вече. Ела, бе, майка ти да еба! Чак ще му пиша как 4. Не, бе, напиши... Не, напиши му, че снимаме клип. Окей. Не, напиши му, че снимаме клип. Няма да играем 4, ще стане пълно обърквате, човек. Ще играем ли... голям игнор ще падне. Да, голям игнор ще падне. Човек, ще играем ли още една или да спирам клипа до тук? Да, бе, човек, ако стане даже 1 час голяма работа, играй. Нали аз трябва, човек, да правя такова. Както и да е. Ние нали трябва да правим сървъра. Извинявам се, че отварям тъй менюто, просто 5 минути до сървъра. Аз ти викам да спираме тук клипа. Една бърза да изиграем, докато станат 5. Добре, една бърза. Хайде. Чай, че си пуснах това. Една бърза. Не тука, бе, чай. Андрей ме разбра. Какво? Андрей ме разбра. Добре. Да беше му написал да отиде в канала да види миналия клип. Да беше му написал да отиде в канала да види... Знаеш какво? Отиди му напиши, той има време. 15 секунди отиди му на... Карай, ости. Ости. Той Андрей влезе в играта отново. Токио Джост. С братовчетци. Той е една панда. Той как се пише? Обоха нещо ли, какво беше? Ще го види. Да не е рандом чутоз, бе. Не, другия му братовчет. Рандом чугина в скайпа, ама не играе с него. Пламен ли? Да, бе, Пламен. Той има някъде 100, колко абоната беше. Той този голям нацепена батка, аз му видях в Фейсбука, но... Между другото, той е много добър на PvP. Поне Андрей така казва. Значи ще ни нацепат кофта. Ама не, те не играят с него. Не, двамата не играят ли, бе? Не, играят с братовчет му, малкия. Даниел. Да, ще цепа кофата, майка.
Хора, сори, ако много крещим, ама ние те сме се свикнали малко. Вандалчета. Шет, някой ми... Мариеле! Не съм аз. Мариеле! Не бях аз, аз се познах. Ти още ли си в Poison? Не, вече не. Чай да... Не, няма пускам Regeneration, само ако сме на много малко. Да. 90... 80... Така. Не. О, то се изхвърли. GG. I love you, GG. I love GG. Обаче не ги знам тези постройки долу в Войда какви са. Кои постройки долу във Войда? Това е гърмя... Това е Това е гърмяно с TNT. Да мога да направят това. То ти може да е глич. Не е глич. В пиката, като играем Ego Wars има едно самотно блокче по средата на мапа. I love you, GG. Браво. What you be? What? Не. Чакай, Андрей уби някакъв. Да. Чай, то с къде е, бе? Я чай да си усиля чънковете. Хора, тъй си мисля, че Токио Джост идва насам. Не идва. Бият са, там бият са. Ако се наложи, ще го гътнем. Нали? Там има един, там има един. С хубав меч. Мариеле, ако Токио Джост дойде, няма му се остави, нали? Да, това е Skywars, човек. Хора, извинявам се, че те си правят ташки с чънковете, но просто не искам да... Защото аз в момента на 2 чънка съм като сляпа. Аз па сляпа. Все едно игра на сляпа баба в момента. Защото в Minecraft Skywars трябва да си... Аз между другото на новия ми комп, който ще дойде, аз го имам дема, трябва да купа нови части, допълнителни. Защото не сме богати, баща ми е безработен сега на борсата, мамата ти да иба. Човек, бягай, бягай. Не съм сигурен този дали има лък и са паза. Има лък. Има. Има ли всъщност? Тук е някой дойде. Джос ли? Не. Ле, изсипаха са. I love you, GG. GG, I love fucking G. Не задаш, човек, майка му да е батулска циганска. Значи. Ме убиха в гръб. Ти беше много по. И мене, човек, не гледахме назад. Добре, ела тук левнют и ела да приключим клипа. На F5 го приключи, както всички Да, ела тук при мене. Бах ти якия скин, виждаш ли го на този скина? Да. Бах ти якия. Ела тук. Имам стрела в оная работа. Хора, ако ви хареса... Имаш стрела в рамото, Тъй на мен ми е между краката. Здравейте, ако ви е харесал клипа, дайте лайк, споделете с приятели и приятелки, коментирайте какво мислите за него, абонирайте се, аз бях The Shadow и чао! Чакай, The Shadows, бе. Ние бяхме The Shadows. Да, и чао!